Дъждът ме настига. Влиза през тавана и стените на празната стая, за която мисля. Там има един стол, на който можеш да седнеш. Само с гръб към миналото или с лице, ако го поканиш. Понякога там стои майка ми. Представям си я такава, каквато не съм я познавал. Бременна с мен, ухаяна люляци, плете и ми пее. Пее сякаш плете, а аз дали тогава или сега я чувам. Чувам я. Друг път в празната стая влиза баща ми. Сяда. Остава усмихнат или сърдит. Мълчи ми. Дори когато му казвам нещо, думите сякаш са звук, който себе. Звук на излитащи гълъби, на разпръснати вестници или вино от счупена чаша. Мълчим заедно или по-отделно и си приличаме.